Айде, записва се играта. Баси психопата, брат. Няма човек във всяка игра има хакери. Да. Това не е истина. И улигата има. И улигата има сигурно. Да, има, да. Има там някакви скриптове, ама това не са... такива хакери. Дай нека му убият. Така. Трябва да го гледам него. Той ги съсипва, брат. Това не е нормално. Ма иначе това не може да го бием посмъртно. Да. А това ако не е хак, а си е нещо нормално. Точно де. Не, хак е, брат, не мисля, да, той първите рунди афка и прави нещо. Хак е. Не жив и здрав да е, ама... за нищо не става. Ти си прави сметка, що ме ниво 800, брат. Каква е защитата на тая игра? Защита нулева, брат. Ама не бе, то си и за него като цяло. Епа да бе, ама... Каква е целта това? Аз си мятам една граната и се самоубивам. Да го гледаш. Не, бате, той си ги събира, его аз го гледам. Това е. Вика, знай момчето как да играе. Да. Чай да убием един, да не съм какво. Айде, двама, благодаря. Гледай го, психопат. Гледай, брат. Мене му убиват, брат. Ти заспали, бе? Не, гледам го. Гледай го, той е най-добрия. Какво да кажа? То след той, брат, се питам има ли смисъл да играем? Да. Погледни му, той гори, брат, той е... огненият човек. Него ако го стрелям. Кай да го питам дали може да правим мисии за повече пари. Ти къде го питаш, бе? Пиша му. Той танцува, его е. Той танцува и той пише. Какво стана, бе? Виж сега, вица. Сега ги събира пак. Айде! Чакай, бе. Дай ми да убия един, бе. Ще убия, да. Това дали е нормално, бе, брат? Все на мене ми се случва те такива някакви простоти от тези игри. Не знам, на тебе лагва ли, че? Не. И на мене не ми лагва. Как че ни лагва, от какво? Има много такова, що хака и тежък, брат. Нема значение. Да бе, защото той си прави какво иска, той си поставя генералки, брат. Да.
Този клип ще го кача преди, брат. Ще напиша, че играят с хакера номер 1. Погледни го, брат. Аз гледам от първия ред хакера, брат, на GTA, къде това е. Аз и на Valorant един път играх с хакера, брат. Той не си това и значи какво стана накрая, падна играта. Ти много ми беше казал, и аз съм играл на Valorant с хакер. Да, почти всяка игра съм играл с хакер, без в лигата. А не, лъжим те. И на лигата съм правил клип как играх с един хакер с Warwick, брат. Тъй ли бе? Да, с хака и с Unlimited Attack Speed. Ама то той беше глич. Да, ама пак си е като хак. Ама пак е хак, май имаше и такъв хак, да. Да, и после почнаха да ги банват и няма вече. Написали ти нещо? Не. Не. Ето вече ти направя това, брат. Монитора се изключи, брат, това беше. Не, нямам шанс никой да убия, брат, той е наши. Дай да убием някой пичаре, бе. Нищо, айде. И после Rockstar ще кажат ми, ви играете с хакер, да играем. Да, наистина между другото. Бре, като ги знам Rockstar, ако изпълга ги гръмна, брат, те преди да са дошли. Ама той много неща... Той може да прави много неща с този хак обаче. Да. Само 19 има от тази вълна. Не ми свера, той уби много. А те са били извън зоната, май, не знам. Никаква идея, брат, не разбирам, ама... Има ли такова къде да му духам? Я гледай какво става. То, брат, трябва да му се обадим на нова година да дойде. Къде са енемито? Не знам, той ги преби, брат, преди да дойдат. Нема енеми. Сети ли се? Те ги енеми, брат. Катастрофа по пътя, гледай какво става. Нема, брат, на мене монитора ми казва, не мога да издържа. Това е човека. На боли. Той убил 3, брат. Той мина. О, не. То откъде. Аз съм ниво 8, брат, той е ниво 800. Това е. Няма какво да кажа повече по въпроса. Виж какъв агент съм, виж. Да, шапката дали ти падна, бе. Виж, бе. Чакай, бе, то му плаши, какво да те гледам. И на него това му е забавно по принцип. Да. На мен изобщо не ми е забавно. И на мене не ми. Трябва да стреляш, давай. Стреляй, иначе ще изпишчи си АФК, бе. По кой да стрелям като наши ги избила, брат? Сега ще стрелям у него, че да ви отчита, че правим демидж. Не знам, бате. Велико. Бахо майката. Велико. 29 000, много малко е, брат. Много малко, то на другите ми дава повече. Дай да излезне, не мога повече на това, брат, не издържам. Ча да спра рекорда. Чай.